апостоли Кирил и Методий и техните ученици, на всички български възрожденци и просветители. Единственото по-силно нещо от значението е способността да го предадеш на хората след себе си, на децата и внуците си. Днес от всичко по-важно е да пазим чистотата и красотата на Словото, защото то е огледало на душата на човека. Светлото Слово означава светли души, а само просветени и знаещи можем да градим настоящето си. Една нощ неизвестна, когато всички спели в дълбокия мрак, се прегърнали двамата братя. Бил написан последния знак и въздиша: все за тях, все за тях, все за тях. Горд съм, че на българска земя, горд съм, че под българско небе ти си се родило и живя, непокорно слънчево, абе. Вековете като ветровете са бушували и очумели, стринали планински ветрове и велики градове помели. Йонко Георгиев Димев, ръководител на състав за автентичен фолклор при читалище Изгрев 1927 Срем. Шама Георгиева Михайлова, певица, дългогодишен участник в състав за автентичен фолклор при читалище Изгрев 1927 Срем. Дженка Георгиева Манолчева, годишен участник в състав за автентичен фолклор при читалище Изгрев 1927 Срем. Георги Димитров Хаджистанев, дългогодишен председател на читалище Пробуда 1928 Истра. Иванка Димитрова Факирова, певица, певческа група при читалище Пробуда 1900. Русица Стоянова Янчева, старши учител в средно училище доктор Петър Барон Тополовград. Почетните плакети ще връчи господин Данчо Трифонов, заместник. Начално училище Свети Кирил и Методий Тополовград, 4-ти клас. За второ място национален конкурс рецитал в Царови дни, Варна. Теодор Георгиев Стоянов, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 5-ти клас. За първо място национален конкурс по приложни изкуства Лазар Камомаги издава София. Тереза Красимирова Гинева, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 5-ти клас. Борислава Георгиева Георгиева, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 6-ти клас. Първо място на национален конкурс Моите детски мечти София. Божидар Славов Славов, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 6-ти клас. За добро представяне на Олимпиада по история, цивилизация, областен кръг. Ивайла Маринова Гуглева, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 6-ти клас. Мария Кирилова Атанасова, Зорница Веселинова Джингова, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 7-ти клас. За достойно представяне на областна олимпиада по география и икономика. Николета Костадинова Дянчева, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 7-ти клас. За достойно представяне на област олимпиада по география и икономика. Лиляна Деянова Личева, Велизар Райчев, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 8-ти клас. Иванеса Валентинова Николова, средно училище доктор Петър. Елина Росенова Тодорова, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 8-ти клас. За достойно представяне на областна олимпиада по география и икономика. Мария Георгиева Славова, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 9-ти клас. За добро представяне. Василена Иванова Замова, средно училище доктор Петър Барон Тополовград, 11-ти клас. Носител на специална награда на националния конкурс Българските архитектурни паметници Макети, Варна. Красимир Лонглас,
За второ място на националния конкурс Българските архитектурни паметници в макети Варна. Росица Славова Трендафилова, Средно училище доктор Петър Барон Тополов, град 11 клас. Първо място на националния конкурс Моите детски мечти София. Валерия Георгиева Панайотова, Средно училище доктор Петър Барон Тополов, град 11 клас. Второ място на националния конкурс по приложни изкуства Лазар Камомаги издава София. Наградите